Здравейте, хора! В този клип ще говорим за това, кое е по-добре да се храните чисто или да спазвате гъвкавата диета или If It Fits Your Macros. Като нека първо да обясним какво означават двете неща. Под чисто хранене си има предвид да се ядат здравословни, непреработени храни, като например плодове, зеленчуци, ядки, месо и така нататък, докато под If It Fits Your Macros, гъвкавата диета, си има предвид, че може да се яде и вредна храна, стига тя да влиза в макросите и калориите ви за деня. Истината е, че и двете неща могат да бъдат грешни и сега ще ви обясня защо. Проблемът с чистото хранене е, че хората, които го практикуват, обикновено не знаят по колко калории изяждат. И, например, ако вие поддържате тегло на 2000 калории и изяждате по 2300, независимо, че сте яли само чиста храна, то вие ще качите килограми. Да, може с чистото хранене да влезете в калориен дефицит, но няма да знаете точно на какви калории вие сваляте килограми и в един момент, когато свалянето на килограми спре, вие няма да знаете от коя храна и колко да намалите, за да продължите да сваляте килограми. А ако поддържате килограми на 2000 калории и приемете по 1700 калории от вредна храна, независимо от вредната храна, то вие ще отслабнете, защото се намирате в калориен дефицит. Точно заради това няма такава храна, която като я приемете да качва килограми или съответно такава, която като я приемете да сваля килограми. Да, има по-калорични храни, които когато ги консумирате, по-бързо ще достигнете лимита си за деня, но това не означава, че вие качвате килограми точно от тази храна. Вие качвате килограми, защото сте надвишили общият си калориен прием, на който поддържате тегло. Тялото не разбира дали ядете шоколад, сладолед, броколи или извара, той разгражда до макронутриенти и микронутриенти. Може да отслабвате само като ядете вредна храна. Да, може да отслабвате до едно ниво, като се храните главно с вредна храна, ако сте в калориен дефицит, но естествено не трябва да го правите, защото не е здравословно. Също така, ако се храните само с вредна храна, вие много трудно ще снабавяте протеина за деня, както и вашите витамини, минерали и фибри, които са от изключително значение за здравословния начин на живот. Също така, ако изядете 500 калории от зеленчуци или месо, те ще ви засичат много повече, отколкото ако изядете 500 калории от парче торт. Тоест, какво трябва да правим? Ами това, което се препоръчва, е да си пресмятате калориите и макронутриентите, като 80-90% от храната, която приемате, да бъде чиста, здравословна храна и останалите 10-20% да бъдат от по-нездравословна храна, да кажем. Какво имам предвид? Ако, да кажем, поддържате тегло на... Тоест, ако трябва да приемате по 2000 калории на ден, то е добре да приемате 1700 от чиста здравословна храна и от които остават, може да ги запълните с по-нездравословна храна, ако ви се хапва. По този начин, вие ще може да си набавите нужните макронутриенти, микронутриенти и фибри за деня. Също така, по този начин, като вкарвате от време на време и нездравословна храна, която ви се хапва, самото сваляне на килограми ще бъде много по-лесно и приятно и ще може да издържите много по-дълго време. Целта е да изградите навик, а навика се изгражда с постоянство. А за да бъдете по-лесно постоянни, ще трябва да правите нещо, което ви доставя удоволствие. Кажете ми, ако можете да ядете всеки ден по малко шоколад и да отслабвате, не бихте ли го направили? Друг много чест проблем при тези, които се хранят чисто, е, че обикновено те правят cheat day веднъж седмично и те отново не знаят колко калории изяждат в този cheat day и обикновено това може да спре или да попречи на прогресия. Друг проблем, например, при тези, които спазват гъвкавата диета, е, че те се опитват с точност да спазват калориите и макросите си, което ги стресира излишно. Фокусирайте се на това да си спазвате седмичните калории, те са много по-важни. Например, ако един ден надвижите калориите си с 400, просто в следващите 1-2 дни изяжте 400 калории по-малко. Като заключение, добре е да си смятате калориите и макронутриентите, защото така сами ще може да контролирате вашето тегло и да сваляте килограми осъзнато.
ако ще да си смятате калориите и макронутриентите, то гледайте около 80-90% от храната, която приемате през деня, да бъде чиста храна, може и 100% естествено, а останалите калории запълвайте с нещо, което ви се хапва. Тоест, истината е някъде по средата. Следете си калорийния прием и се храните главно със здравословна храна и от време на време вкарвайте нещо за душата. Ако искате да видите как се храня аз, то определено се абонирайте за каналът ми, тъй като най-вероятно в следващото видео ще ви покажа какво ям, докато свалям килограми. Това е за сега от мен. Ако клипът ви е бил полезен, дайте палец нагоре и също така може да ме последвате в Instagram, тъй като там съм най-активна, качвам снимки и сторита всеки ден. Ще се видим в следващия клип.